Здравейте, приятели! Миналата година по Коледа направих одеялата на Тамиди, които са с 150 мандали върху тях. Имаше голям интерес и малко трудности, докато намеря професионално място, където се изработват, но вече съм готова с няколко варианта и ми се иска да ви ги покажа. Това, което е може би важно, че има два варианта. Единият е мандалите са обкантени с виолетов кант, а другия вариант е с бежев кант. Тъй като имаше много въпроси, тъй като много хора искаха, имаше запитвания за материалите, от които са направени, за различните варианти, по които могат да бъдат предложени, и за това аз сега искам да ви разкажа за всеки един от тези варианти. Първо показвам покривка за легло, която е само от габардин, няма никаква подплата. Тази покривка е с размер 1,50 на 2,20, персон и половина. Може да бъде направена и за спалня, но тогава трябва да се наставя, трябва да и се добави плат, защото материала и плата и машините, с които се печати, са максимално с такъв размер. Тук сега просто ще опъна една от тези покривки. Не знам дали ще успеете да видите хубаво всичко, но това е максималният размер, който се предлага. И пак казвам, единият вариант е с виолетовия кант, а другия, сега ще го покажа и него, е с бежевия кант. Ето, това е вторият вариант, който се предлага. Разбира се, ако някой от вас има специално желание и претенция този кант, това окантване да бъде с някакъв друг цвят, ще се съобразя и ще направя специално такава поръчка. И ето, плат габардин, изключително устойчив. На пране, на цветовете ще останат вечно такива. Второто, което искам да покажа, са вече одеялата, които са с отдолната част с поларено одеяло. Вътре, между двата слоя, има и слой вата и отделно така нареченото капитониране или пришиване на тези три съставни плата в едно. Изключително меко, изключително нежно като допир. За това одеяло, което е с виолетовия кант, сме подготвили в сиво основа. Одеялото, което е с бежевия кант, имаме съответно и бежева основа. Това е така много харесвана комбинация и двата варианта на тези одеяла имат изключително много почитатели и вече много клиенти си закупиха от тях. И сега ще покажа още два варианта на одеялата, които са вече с естествена основа, тъй като много от вас запитаха дали не може да бъде направено одеяло с естествена основа. И ето в момента ви показвам одеяло, което е с 100% мериносов плат, 100% мериносова вълна, много фин, много нежен плат. По средата отново имаме вата и отгоре са 150 мандали. Тук няма значение дали е бежевия или виолетовия кант. На всичките тези одеяла имаме 100% мериносова основа отдолу. И още един вариант имаме на едно по-леко, бих казала дори лятно одеяло. Това е одеялото, което е направено с долна страна от вискоза. Вискозата е естествен материал, който е направен от дървесина
И това е много по-леко, много по-ефирно. Отново е двойно капетонирано, 3 слоя, отново 150 мандали, така че това е един трети вариант. Виждате, че избора е много голям. Не сме забравили нашите деца, най-малките любимците в нашите семейства. За тях сме направили две одеялца, които също могат по избор да бъдат с всяка една от току-що показаните материи, но в случая аз ви ги показвам с 100% мериносово платно. Имаме съответно за момченце и за момиченце. Сега ще покажа одеялцето. Това е одеялцето за момченце. И съответно и одеялцето за момиченце. При тях интересното е, че освен цветовете на дъгата, с пъстротата, с хармонията, освен слънцето, което така е символ на енергията, на божествената енергия, на всяко едно от тях имаме и специален символ. Това е символа на славянската богиня Лада, която фактически се грижи за семейното огнище. Всяка една жена, всяка девойка в миналото е имала избродиран някъде този символ и е наистина било много важно да го носи. При момчешката ни момчешкия ни вариант имаме изобразена елбетицата, или това е символ на свеленската сила. Всички мъже, когато са отивали на горбет или ако се е налагало някога на война, са имали пришит този символ. Така че тези два символа, освен всички други неща, които съм заложила при рисуването на тези картини, ще подсилват енергията на нашите деца. Така че това е варианта на одеялцата, които в момента се предлагат. Отворена съм винаги за промяна, винаги съм отворена за нови идеи. Така че очаквам и вашите предложения, ако желаете нещо по-различно, нещо специално, направено за вас. Благодаря!